България, здравей паничите и здравей бобото! Вие сте с Вики Панчев и това е Тримата в ефир. Днес за специалната ни награда ще се борят тримата ни участници. Господин Алекс Първи! Вторият ни участник е господин генерал Хилядолетов! Последният ни, но не по-важният участник, Жоко Просич! Днес тримата ни състезатели ще се борят за специалната награда и тя е... чисто в пакет лукчета! С вкус на лайка, свободни бомбончета. Така, нека преминем към деловата част. Участници, много важен въпрос. Кое се е появило първо? Кокошката или яйцето? Ще започнем с Алекс. Ти си първи. Значи, Пънче, брат ми, някога ти кажа, тия слукчета ще ги намажа. Ама да ти кажа, кокошката е първа, ние ще съм гладен, ще хова хапна една пастърва. Добре, добре. Има логика, има логика. Това беше мнението на Алекс Първи. Сега официално мога да дам думата на вторият ни участник. Генерал Хилядолетов. Вие сте. 1877 година. Големи студ. С армията тръгнахме към Шипченския проход. Но преди това минахме през една ферма. Там имаше хора. С пушки! Саби! Вкръжиха ни. Ние трябваше да се прикрием. Останахме 5 човека. А те бяха 5, 50, 500, 5000! С танкове, самолети, бомби падаха. Но ние се удържахме. И тогава изотзад изскочи една кокошка. И аз се гръмнах. Ето затова яйцето е първо. Дами и господа, това беше генерал Хилядолетов. Сега идва време на също много важен участник. Жоко Просич, да чувам и теб. Добър вечер, Фики. Ами, според най-актуалните проучвания на учените, ячената черупка се изгражда на основата на белтък овокледин 17, който се съдържа в яченците на кокошката и затова ние можем да твърдим, че кокошката е първа, а яйцето е второ. Близко, близко. Тук има, тук не, баба. Връзваме се на Жалко, Жалко. Аплодисменти за Жалко, но... Браво, браво, браво. И нами и господа, дойде време да обявим победителя. И за специална награда. Награда няма. Не знам какво се случи, но съжалявам, нами и господа. Това беше всичко от мен, Вики Панчев. И вие бяхте с тримата в ефира.